Идеята за раждането на филма «Безсилие» се формира въз основа на участието ми в група за създаване на филми като психотерапия с основен ръководител Румен Рачев. Целта на този проект е да окуражи и мотивира участниците заедно да отработят или осъзнаят по-добре определени трудни моменти от тяхното минало, които вероятно несъзнателно все още оказват влияние върху тяхното настояще. Такава трансформация се получи и при мен и подпомогна вътрешната ми потребност да експериментира, потапяйки се в спомените, свързани с моето състояние на дискомфорт по време на ученическите ми години. Подкрепата на колегите ми помагаше да навлизам смело в преживяванията от миналото и потърся част от неразгаданите отговори на моите въпроси. А там имаше запечатани случки, взаимоотношения с хора, събития, обстоятелства и дори фантазии. Те бяха оставили дълбоки следи във вид на емоционални състояния. Част от тези състояния изразяваха радост и чувство за принадлежност. С тях беше приятно да сме си заедно. А другите, трудните, бяха изпълнени с болка, тъга и страх от самотата. С тях беше почти невъзможно да споря и дори непосилно да ги прогоня. Така преживени във времето, тези състояния неминуемо се повтаряха в някаква цикличност, независимо от това, че бяха в различни сценарии. За един от тези моменти, с които асоциирам моята неувереност, е срещата ми с моето тягостно безсилие, което ще чуете в моята история. А безсилието триумфираше славно. Такава беше и моята борба с живота по време на ученическите ми години, които си спомням за един силен и разтърстващ момент, когато загубих почва под краката си. Едва 10 годишна за пръв път се усетих в турбулентен сблъсък с моето тягостно безсилие. Седмицата преди Коледа имах планирана операция на сливиците, тъй като често боледувах от гнойна ангина. Моето родно място, село Житница, Пловдивска област, имахме лекар, но за сериозни здравословни проблеми се налагаше да търсим болнична помощ в Пловдив. Една ранна сутрин на път за болницата с баща ми тръгнахме към автобусната спирка. Майка ми ни изпрати до пътната врата, казвайки: «Хайде, дано всичко да мине поживо поздраво». Докато вървяхме, аз се оглеждах страхливо, въпреки че баща ми ме държеше за ръката. Навън беше тъмно, студено и пусто, а селото спеше. Само от време на време се чуваше кукуригането на петли, които известяваха започването на деня и подканяха стопаните си да стават. През целия път си мислех, защо точно сега, дали ще боли и колко дълго ще трае. Но в мислите ми се явяваше успокоителния глас на майка ми, че всичко ще мине добре. Прехвърляйки се от автобуса в претъпкания градски тролейбус, за миг в мен се изникна съмнение, дали баща ми знае къде отиваме, и аз го попитах, но той ме погледна огрижено, казвайки: «Не», но веднага разпусна своята усмивка и каза: «Разбира се, да». Когато пристигнахме и открихме кабинета уши нос гърло, сестрата се появи, взе документите и ме покани в кабинета, а на баща ми каза да изчака отвън. Докторът ми каза да седна на стола и ми върза найлонова престилка. Докато си приготвиха инструментите, аромата на спирт се разнеси и изведнъж в този момент почувствах как страхът ме обзема и безсилието тайно се настанява. В главата ми нахлуха разнородни шумове, ушите ми бучаха, а пред очите ми заблещукаха звездички. Усещах някакво суетени и някакви сенки, но нищо не чувах. Само от време на време потрепвах,
ту изгаряйки в топлина, ту всковаващ местут. Това състояние продължи за кратко и аз постепенно престанах да чувам, да чувствам и нищо, мъгла и огромна зееща бездна, в която потъвах. И всичко беше изгубило смисъл, носейки се стремглаво натам, на където нямаше път и посока, в очакване всичко да свърши. И изведнъж тишина. Чисто и бяло. И леко, сякаш танцувах между облаци бели. Внезапно нещо изкърца. От някъде чух гласа на баща ми, добре ли си? И сякаш магията свърши. Трудно отлепвах клепачи, а мислите бурно се приземяваха тук и сега. Не исках да мисля, но от някъде се прокрадна тирада от думи, които застреляха моето спокойствие и чувах как се налага да ме оставят в болницата за няколко дни. Погледнах баща ми тревожно, а той оправдателно търсеше думи и рече, щом се налага. Как-то нали съм добре, исках почти да крещя и не вярвах на тази реалност, защото баща ми не би ме предал. Излизайки вън в коридора, отново попитах баща ми с надежда, че ще си тръгнем от тук. А той увърташе думите някак, че щом се налага, заради мое добро. Тогава гневът ми изскочи и омраза тъбълваше думи безчет, но срещаха пълно мълчание. И пак, и отново, но нищо. Тогава заплаках своето отчаяние, че никой не ме отрази. Исках майка ми да бе там, защото само тя би ме разбрала. Това беше последната капчица сила и аз се предадох, а безсилието взе преднината. Не помня колко време измина, но по команда вървях след сестрата, която ме заведе в една стая, пълна с крещящи деца. Свита на кълбо легнах в леглото, което ме посочиха и заплаках тихичко, закривайки сълзите, които мокреха възглавницата ми. Усещах приближаващи фигури и шепот до моето легло, но ми беше все едно, а отвътре много самотно и тъжно. Дните минаваха бавно, стоях си покорно, дори апатично при всичките болнични процедури. Но нещо в мен се пречупи, когато една нощ се събудих и чух звъна на църковни камбани. Стана ми толкова мило, че можех дори да простя и се върна при моите близки. Знаех, че Коледа е дошла и тъй като съм родена в семейство, изповядващо католическата религия, за мен Коледа винаги е била един от най-вълнуващите празници. За кратко си представих нашата църква успешно и благородочно и как хората се стичат от всички улици, за да се намерят място и седнат. Цялата атмосфера е някак мистична и завладяваща, за която допринасят красивата украса и сценката, която пресъздава раждането на Исус Христос, която участва истинско семейство с бебе в ръце, заобиколени от малки агънца и овце, нашарени с розови точици, както и пастирите си мурлуци, които въплащават истинност на традицията. А отстрани стоят два музиканти, които свирят на кавали в синхрон с големия хор, позициониран на втория етаж и пеещ под акомпанимента на орган. Сякаш душата ликува по звънците от ритуала и църковните химни, от виковите на децата и блеенето на агънцата, с магнетичната мелодия на кавалите и тържественото звучение на органа в синхрон, с вълшебните гласове на хористите. Тази магия остана задълго в мен и като че ли ми даваше сила и здраве, като надежда от моята майка косята. Но после се натъжих, спомняйки си как всички вкъщи празнуват, а мене ми нямаше там. И ето, дойде и великият ден, когато баща ми ме взе
и се върнаха вкъщи. Избърсах сълзите тогава и тръгнах отново по пътя напред, но може би малко по-помадряла. Тази случка ми беше урок, но някак си как се повтаряше с подобна сила, когато нови предизвикателства се явяваха толкова внезапно в живота ми. И толкова дълго време отне аз да се помиря с моето безсилие, което сега осъзнавам, че може дори да ми служи. Това прозрение, което осветли моменти от моите тъмни или по-скоро неосъзнати страхове от миналото, успя да възвърне повече спокойствие и увереност. Чрез метода на психодрамата и с помощта на останалите участници, аз започнах да разпознавам по-добре моите емоционални зависимости и усещам свобода в общуването с хората. Това определено намери отражение върху моделирането на моето мислене и съответно на моето поведение, така че да постигна баланс и хармония между моя вътрешен и външен свят. Благодарение на този групов процес на емоционално съзряване, в мен се затвърди едно трайно, стабилно състояние, което имам усещането, че се предава с лекота и на другите хора, с които общувам. Искрено вярвам, че посланието има своето значение, а именно чрез опознаване на нашето несъзнавано, да можем да дадем превес на нашето съзнание, да има присъствие тук и сега.